хора как се движат масите сега. Чашите сами се чупят, стават на стъкла. Ти се кефиш максимално и поръчваш пак, но с мене бърза и бавно с близкия контакт. Бившата ти гледа вясно, мое ляво, мое дясно. Да я нервиш е забавно, но с мене бърза и бавно. Бившата ти гледа вясно, ти се кефиш много ясно. Да я нервиш е забавно, но голям проблем ще си имаш с мене. По-отворен мъж от тебе няма в този град. И жените полудяват, нагли стават чак. Ти се кефиш максимално и поръчваш пак, но с мене бърза и бавно с близкия контакт. Бившата ти